Good morning guys, and welcome to another video from sunny Greece. Last night we had a storm out of nowhere, so today I decided to come down to the port and try my luck. Hopefully I'm gonna manage to land some fish. I'm gonna be using jigs and lures. Also I have some bait here in that cup, and if I can manage to take down one of my trebles, I'm gonna be using it to catch some large fish, if there is any, of course, because the weather last 8 days is very hot and the water is boiling hot, so big fish stays further in. But we'll see. Enjoy the video. Закачих го, ама го отпуснах и се освободи. Оп, риба. От тия вчерашните пак. Да. Пак е маятко. Може да е по-хубава този път. А ще видим. Набива здраво, сега ще им хубава. Няма шанс срещу тази пръчка. Няма шанс срещу тази пръчка. Маятко е. Его. Викам, от двойцата ще да е. Няма да е от стръвта. Трябва да се снимате с моите рибасички тук, ама? Еми, следващия път. Не съм много сигурен, че ще има друго такова. Не се знае. Късмет е. Уж на пропадането взима ли джига, не знам си какво. Мен всеки път ми го взима като го тегля. Не на пропадане. Не. Явно играта му не е хубава за като пропада.
Не е атрактивен. Оп, риба, маятико пак. Маятико. Фана ли го? Да. Дърпай. На пропадане, на дърпане. Това е добре. Охо. Може да не е маятико. Или е паламут, или е... Дали си фана моята риба? Не, скумрия някаква. Малка бе. Вижте само как набивах. Постоянно с опашката. Не е маятико това. Нещо друго, сега ще го напълня. Моята не набиеш на това. Оп. Много странни извъртания прави, да видим какво е. Няма шанс просто. Ще кепне, ще нещо да става. Не, може маятико е за страни, съм го закачил. Не е маятико. Паламутче. Ево, пак е бил си го отстранили. Пак е играл по въздуха. Да. Това директно за скарата отива, защото няма да оживее. Гледай как съм го разправил. Голям? Ето го. Това съвсем бъл. Ще е бег стига тук, да няма махане. Ако можеш да помогнеш, помагай. Помагай, да става много тук. Да, ама заргана е любимо на много. Не е кефал това. На мен не ми прилича на кефал, не знам. Кефалите са с едни такива като черни раета отстрани. Такова ли беше? Може би, защото седял много във водата, са му изчезнали. То нямаше, то отстрани пък го нямаше въобще. Да. Кефала си е класика за тук. Кефал е зарган, особено пътуната как обича зарган. Това е ми любимата храна. Оп, риба. Да, явно искат по-надолу да слезе. Да, с малката. Затова кефа голям се гледа. Искаш да пробваш? Ще я дигам, какво да прави го е там къде? Не. Маятико е. Не, скумрика или паламутче? Да. Оп, чайчета оплети. Оплите или? Чакай да извадим. Не, спокойно. Ще я изкарам. Няма къде хой. Опа. Чай сега. За скарата ще ти вземем, не? Да взема ножа от плочето. Аз от това си имам бира да си пием поне. Да взема ножа от плочето да ти е резне, да не трябва да се режеш. Трябва тя същата. Имаш ли някакви клещи нещо? Не, излезе. Ето. Обратни зегърки. Готово. Почти нищо. Миналото направо ги размазахме. Миналото лято нямаше ден, в който да не сме фанали поне 5 във врака. Поне 5. И да не казвам колко още освободени, защото ги подбирахме. Те рибки какви са? Да, и аз нашите като приберем да може да умрем. Аквариум ли имате? Ние взехме на малкия. Голям интерес имаше до втория ден и после... той даже не разбра, че са умрели. Аквариума седеше празен сумът и време, един ден реши да погледне вътре какво става и вика, рибките са избягали. И ние викаме, да, те избягаха, те бяха умрели много отдавна, 2 месеца преди това.
качите, айде си нормално. Да ви седим на плаща. Рибките са там. А? Какво закачих ли? Нищо? Джик. Смених джига, това е. Оп, ей, риба! Да, бе? Се умори. Не е голяма. Не знам, сега ще разберем. Малка е. Малка е, аз отпуснах аванса да не се откачи пак като вчера. Сега ще видим. Го дъното идва. Малка е. Виж, има още долу. Пусни джига, имаш ли джиг? Пусни джига. Ми так, пусни джига. Ти имаш ли джиг? Имам, да. Пусни го. Пусни го цялото такова са тука. Пусни да им държи хванеш ти. Да, аз трябва да вържа. Скъса ли? Ми так, пусни бе. Пусни джиг, тук под мен са бе. Пусни джига. Не бе, маятико са. Пусни джига, пусни. Пусни го да пусни. Виж къде са под мен, виж ги. Те са цял пасаж тук. Пускай. Пусни и почна да го почна нагоре. Пускай го. Дай сега. Малко по-бързо, така да ги... Да не го виждат. Дай. Там са до тебе точно. Взе го. Аре бе, гонят го, ще го вземат бе, брат. Пусни го. Няма значение, пусни го, точно го беше взел в устата му беше. Давай. Дай сега, по-бързо. Ги тръгват след него веднага. Пусни го да потъне още. Аз сега ако не бях скъсал, таман. Сега седат с него, Давай, взема го, взе го. Ами так хване по той ли бе? Не. По-бързо, смени. Са карат со. Как да се... Не. Това се кара. Бяха женски. Давай докато с него. Сега го изпраща. Всички са до него, гледай. Скалоше. А? Скалоше да Гошо. I don't understand, sorry. Пусни. Давай, сега ще го вземат. Пусни го по-дълбоко. Пусни. Ай сега дай. Гонят го, искат да го вземат. Тук виж къде ми е рибата на мен, виж къде са блести. Точно до нея са всичките. Пускай го надолу. Пускай. След него са. Дай сега, дай. Просто не навия, просто го дигаш и го пускаш пак. Пусни го по-надолу още. Ти май страни се закачил скеляне. Ма не знам, гонила е със сигурност. Забасал съм я, ама... Как гледам. Аз не ги виждам вече. Ама се опъва човек, това не се отказва изобщо, гледай го. Те опъват са, те бая се опъват. Аз вчера закачи нещо. Първо маячко. Тя се закачил на термоскоп. Знаеш каква е гладка, човек? Каква риба е? Маячко. Пипни те, ако искаш. Пипни, Жорко. Супер гладка. Вен, ти искаш да бърнеш? Завикате с риба? Учо? Да, това е гладкова, нали? Няма да спинал нищо. Да. Това направо добре. Така. Това за ядене става? Може и да става, не знам. Става. Сега ще ти ще кажеш. Чай, Жорко. Бая дълбоко. Момчета, вие всички готови ли сте? Ай. Венци ти сложи се джигата. Нищо така и нека си готово. Няма. Фалева, ще чакам, няма проблем. Чакай. Ще си го видим. Ти видя ли рибките? Тео, видя ли рибките? Да. Бях ги дойдох, аз качвам при тях. И Криско, и той вчера искаше да скаже. Там са ми так. Дай. Под теб са, точно под тебе. Я, бързо. Пускай тук долу, точно под него. Да, гонят, точно под него гонят.
Пускай го надолу и само нагоре-надолу. Вчера така фанах един, бе. Тук се гонят покрай, те гонят покрай стената, върват нагоре-надолу, се връщат постоянно. Тя те минават по стената. И кожа кога се шарита. Сложи им едно силиконче, ще се бъркат направо. Сложи им един фиш, бе. А? Сложи един фиш. А, още едно. Да. Една ти вътре ги има, виж, бая гонят. Фали по-навътре. Пак е маятико. Чай, ти сега ще ги докараш насам. Да, аз ще ви ги докарам, вие ги помпайте. Значи любимата им храна аджи. Чакай, я ги къде. Ай, под мене сега ще покажа някъде. Пущайте надолу вие, докато аз го вада. Давай, ма да не се оплечем, брат. Няма, не се притесняй. Пускай. Чакай някъде такова да дойдат. Пускай го, бе. Ще се Ей го виж къде е. Виж го там с него. видя го. Пускай. Да, ей го до него са. Дай. Ти са фанали баракудовска? Ти ако фанеш, ще те позабавлява доста. Аз вчера не казвам. С този малкия джик. О, той Метак удари ли? Давай телефоновщина. Ей ги до него са, дай. Дигай го пускаш, като на пропадане, по-големи амплитуди прави. Венци, пускаш го нагоре и надолу. Зут. Това така съм го забучил, че няма извадене от него. Тройката в устата, не, единицата в устата, тройката отстрани. Чай го пусна пак надолу да отиде при другите. Да отиде при другите, да ги векне ли? Да, те са пасажни риби и не се остават. Не е по-рязко да е ключо. Като фаниш тия, как се казваха? Малко стара. Как се казаха, бе? Махи-махито. Те върват по няколко. Ако не го извадиш едното, другите седят с него, докато не го извадиш. И е много вероятно да хванеш и второ, и трето. Примерно един като хване, не го вади и чака да хване другия. Да, Тук с флекса и те, ги пащаш на прошия път. не бе. Това на флекса човек ще побърка. Да. Това на флекса ще направи луд. Поли бай тиган. Ти малко ще напомниш един тиган. Той го пусна. Не, пускай ги. Искаш ли на? Това не става. Това е супер. Не бе, ми направо е... Става 40 килата. Това е срамно да го взимаш, човек. Ти лут ли си? Той стото и малко. Малко е, да. Това направо не е малко. Аха, Венци, айде. Не. Не? Пак съм на таковата е човек, стига. Откачи го. Браво. Ооо! Водна ли? Я видим сега с това. Това е друго. Пропадане утре ли трябва? Моля? Пропадане утре ли трябва? Удрят, взимате на пропадане, аз затова го оставям. Той е така почва да се клати надолу и... Едно да ми стори, че ме цика или път на пропадането или не. Да, може. За малко да си оставя чантата. Да.
Да си взема по-малка. Той колегата из голямата ги отвива. Ами тя е, защото хвърлях и за отопот. Опа! Я ли чикаш това, не? Да, взе го хубаво. Ще става хубава риба, човек. Хубава риба, качеле. Тежко се усеща. Сега ще го видим. Виж сега, гледай къде ми е джига. Сега като го докарам, много вероятно е пасажа да е с него. Така че можеш да му хвърлиш и да хванеш някой там. Мая ти кое е това? Ей го идва. Ей ги до него са, виж. Всичките са тука. Да бе, то не е голямо бе. 0,4 е, Жорка. Опа, айде. Не, няма, спокойно. Ей го. Направо всичките куки в устата. Чакай. Не, спокойно. Let's release it. Last cast. Еми, приготвили са багажа? Последен ден. Мерси. Не, за България. Още една седмица в България и после към Англия. Сега ще ходим за риба в България. Не, по реките, бе. До кой район сте? До Поев. Марица. В момента и сомчета брат по Марица. Марица, Въча. Въча, горе на Яхен Грул, много ги обират на Яхен Грул. Не знам, тия местните там стигна просто иначе има много сериозни риби. Принципно от големите пастърви ги ловуват. Опа! Още едно. Last cast. Браво, стиляне. Броеш, ще да стане. Мая ти кое? Я станах, ама. Сега виж, като го докарам, гледай пасажа къде е с него, хвърли до тях. Ама няма тук, гледай къде ми е влакно, сега като го видиш да със святка, сега ще го видиш някъде ще се покаже. Хвърли около него, те сигурно върват с него, те няма го остават така. Да, те върват. Виж сега къде е, виж го? Така, давай сега там, ще го задържа малко. Малка рибка. Хептен, ама агресивно. Трябва и по-тежко чукаш, моето е 7 грама и е много бързо. Жорка, виж как се закачи. Опа. Ама е страх, защото съм гледал хлява клипчета, като се изметни тая хлъзгава риба и куката застава на пръста. На редо. Пастървите, особено как се Това мята. изобщо не е такова. Не ще прави експерименти изобщо. Взех ли ще ти пусиш? Няма, ще го изкарам. Okay guys, that was the last day of my vacation and hopefully you enjoyed the video. See you in the next one.